Това беше слушателна объркване. Георги Кайончев държеше звездата на Стоянка. Стоянка е неговата. Аз не смятам, че това е случайно. И докато фотографите продължават своята работа, давам думата на Валю Танев, за да връчи почетните плакети и да поздрави Стоянка и Георги. Качеството си на председател на актьорската гилдия към Съюза на артистите за мен е много, изключително вълнуващо да приветствам тези най-ярки звезди на българския театър, кино или телевизия и да им благодаря за огромния труд. Благодаря им за усмивките и за уроците, които продължават да ни дават. Да сте живи и здрави! Аплодисменти за калата ви! Тронната и щастлива от това голямо внимание. Дано съм го заслужила наистина. Който каже, че не обича славата, не бие, не обича аплаузите, той лъжи. Да, с голяма интуиция и това и много му помага да забрави ролите. Той веднага ги напипва, за разлика от мен, аз не мога много лесно да играя. Той ги напипва моментално, много е интуитивен, така гледа някакси като ги пробива в бъдещето, защото е талантлив. Трябва много хубава беше. Ама и сега си хубава, за година. Още веднъж аплодисменти за любимите Кало и Стоянка.